Сега почва. 0, 1. Как е? Това е... There is more shocking. Нали има едно more shocking, дето... На, то снима вече. Дето дават полицайите как с престъпници бягат. Спират го да му видиш това рекарне, документи на колата, само и ще ги вади и ми умръки тръгва. После полицайите го гонят, писат, пистолети и все. Ще влизаме, имаме бая да такова. Тъй, че може да снимаш колко искаш. За час. Може да снимам видео да направим. Това ще ти знам, първо трябва да се престраши и първо трябва да сложи краката в това. Да ти кажа, не ми се влиза. Направо ми се скача. Скачаме, чета. Сами после едно не е лепът. Не е лепът, не деш по-то може да вляза. Не можем да се престрашим. Не можем да се престрашим. Hungry, and then oppa. Takim kita. Dame господа, Иво Костов, процент. Музика, вода, удавяне 3. Музика. Оператор Ива. Presenta la nuova pellicola Ahogatelo. Нали? Това беше много яко. Как мислиш? Що е яко? Яка се върти? Да. Иво Костов. На вас. Автограф утре. Чай, че ти сега откъде ще го пръщна. Коти. И на вашите екрани Иво Пица. Неща се върви. Снимаш. Вървят ли секундите? Вървят. Една бомба? Айде. Бомбастична бомба. Една бомбастична. Една бомба. Да. Хват така. Яко. Дами и господа. Иво ще дойде. Веднага. Частни уроци утре. Как е? Студен, много студен. Ти разумела, че ще постраша да направя едно карате. Стил карате. Не е това. Каратяга яга на вашите екрани.
Каратото боли. Лопта пандеча. Или грушли. Баули. Касли. И боли. И боли, дали се боли. Дали боли. Но се боли. Няма се боли. Нали? Дали. Борис дали. Да ви кажа, дами и господа, новата комедия Давени без вода е много трудно. Това направим друго. Ти опада, не искате ли да видите? Ай. Падане във вода. Майко ми. Виж, вече ми достатъчно. Работичка влиза, ама. Нищо мога, 10 секунди неща. Много дълго стана клипчика, а? 6 минути. Харесва ли ви? Втора част, приятно. Хайде.